На матч имахте възможност да видите един любопитен материал, подготвен от колегата Илян Енев за Даниел Генов и за Владислав Романов. Добро центриране на Данило Сприля. Ще има удар на Божиков. Шут и това е гол! 1-0 за Литекс. Васил Божиков успява да се разпише след 7 минути игра. От на Данило Сприля да се измъкне от него. Хубавото подаване на колумбиеца и след това удара на Божиков на Литекс фронтално срещу вратата на Винисиус Баравиера. Даниел Генов опита удар, след това и Ливраменто ще стреля спасяване. Се бореше за своето оцеляване и успя да се спаси. Удар на Александър Бранков с глава. Що бе той сигнал за задържане от страна на Ранджел срещу Уилмар Джордан, срещу Божидар Митрев. Удар на албанеца и това е 2-0 за Литекс. Романов. Не би трябвало да има проблеми за Баравиера. Необидително избиване, обаче и това е гол. Евертон Джилио Том се разписва 1-2. Ето го изстрела на бразилеца. Неговият сънародник Винисиус Баравиера. Ваюши. За Сприля. Прекрасно отиграване на Данило Сприля. 3-1 за Литекс. Отлична комбинация, осъществена от състава домакин. Това Армандо Ваюши, Том и Данило Сприля са точни. Нямаше засада. Късни попадения на Милчо Ангелов и на Илия Миланов, като голът на Миланов бе в добавеното време. Шут на Пресов Йорданов. Топката минава над вратата и получава. Няма да може обаче да отправи удар. Не, всъщност ще има този шанс след грешката на Александър Бранеков. Хубаво подаване на Ранджел и за Пресов Йорданов и това е гол. Ето как Локомотив София се връща в двубоя. До някъде случайно се получи това подаване. Ранджелович сякаш търсеше удар, но се получи чудесно подаване. Подценена бе ситуацията в периода между 61-та и 75-та минута. А сега може да получи още едно подаване. Пак Пресов Йорданов с шанс. Много слабо изпълнение тук от нападателя. Каква възможност за Локомотив София. И защо не крием биците си всъщност да бъде на тази позиция? Какъв шанс за Владислав Романов. Като момент, в който всъщност играта не биваше да бъде спирана. Сега Пресов Йорданов за Бранеков. Шут на Бранеков покрай вратата. България. Романов изпълнява корнера. Шанс сега за Елтон. Какъв пропуск от Локомотив София демонстрират. Вижте реакция на Васил Божиков, ако таваше. Кристиан Малинов. Има паднал играч на Локомотив София. Център на терена. Данило Сприля. Тук матчът свършва. Втори гол за Данило Сприля. 2 за Литекс в 88-та минута.